Sláva Tebe. Nájdeno tady. Aleluja. Aleluja. Slávno Bohu. Znači, magati, jedno to mi je slovo. Ma naistina mai gândi te întâi? Naistina, naistina. Naci, bea chiar am o vizah. Da? Meu ciora, pia, cu mari cela, turicchi e gea. A chiar am o vizah, e cana, 100, 200, 300, gea turicchi, cela, muca. Meu hurden, muca, meu rom, na, mara, cea, vrip, a, pia. Nimic puca și, zuște. Naci, na живот бях, ама кате удел сутте да смаки дя. И акера ек каварой снемаса, бусати сумас, бабачеса, бабачо, про бабачи. Акера пала чао джигара, дискава девлеску. Акерла, ела, ту бустуи пьеса, гареса, чореса, акерла, кухеса, гаджис, кереса. И мя кера чия от тут я кера ватки палору. Чи удам мой царла письма, я кера явни церква манга. Сейчас мя кера явни церква каджа. Аллилуйя. Слава Тебе, Господи. И серьезно? Серьезно, брат. Манга, ты чтим медевлески дома. Аллилуйя. Наистина, премисах, не нек дром с отобушу каш. Те мари хорде никак на тоа чом букале, те мари хорде никак на таму дело дел. Ода какиро баро чудо то менса. Амин. Те амин сламе те глеске. Хај кана те ашу нас. Чуски тулес. Дичен со удел мангела те да то тврдиме палески. Шун ди со акеро. Апостол Павел, маро Павла, маро шукај Павло Павлос, ја кела во 10-та глава на Римнини. Но какво казва тя? Казва, че Словото е близо при тебе и в устата ти, в сърцето си, т.е. в Словото на вярата, което проповядваме. Защото ако изповядва с устата си, че Господ Исус и повярва с сърцето си, че Бог го възкресил от мъртвите, ще се спасиш. Защото със сърце човек вярва и се оправдава, с уста прави изповед и се спасява. Слава Ти, близки. А къде ме мангате, ако нужно романеска, а тя ми говорите ахом, а? Значи паламан не мангате повтори за всичко. А шо ден кахале лаче пераса суто амару Павло Павли са ке даш. Значи ако амя керас амаре монса, означава, че амаре монда суто и гло перас, ода са потвърждава. Ода вела. Ека не ме мангате, а кера по менге, паламанде, ка повторизе. Ай, ека на романис. Дела Исусе! Дела Исусе! Айрат! Айрат! Авиан паштуте! Авиан паштуте дела! Те покеи за самен дела! Те успеи за самен дела! Преми за са торо словос! Преми са рад са торо словос дела! Изповядваме дела! Изповядваме дела! Че думу ян! Амаре безахенге. И прости за амаре безаха. Прости за амаре безаха. То амен дела тере ратеса. Амен дела тере ратеса. Пиши сара амаре алава тере весно книгате. Пиши сара амаре весно тере книгате. Амен сам кида благодарно ту ке дела. Благодарно сам ке дела. Кол амен. Кол амен дела. То амен. То амен дела. Тере лаче ратеса. Тере лаче ратеса. Соту кердом то дюняс. Соту кердом дела то дюняс. Дела ме бойчи нака кералис. Нака кералис. Нака чора. Нака чора. Нака хоха. Нака хоха дела. Дела винаги манга тя пастуте. Манга тя винаги пажавте дела. Тя шуна то рословос. Тя шуна то рословос. Те керес манге ардими. Те керес манге ардими дела. Ме хурденге. Ме хурденге. Ме кереске. Ме кереске. Ме ромнаке. Ме ромнаке. Дела ме мангате служи за стуке. Не мангате за стуке, дела. Никак дела те не мукат. Никак не мангате мукат, дела. Само туке те служи за дела. Мангат туке те служи за дела. Благодаря туке дела. Благодаря туке дела. За всичко дела. За всичко и все дела. Амин. Мика мой сарамах.
Отче, този час аз предоставам двамата ми братя, сестричката ми, Господи, да помогнеш на всеки, Господи, Създателе мой, за семейството им, Боже мой. И аз те моля, Господи, Създателе мой, запрещавам на този дух, Господи, дявола повече да ни се намеси в техния живот. Моля те, благославам го. В Твоята свята десница предоставам Божи семейството им. Благослови ги, Боже мой. Не ги забравяй, Татко. Моля те в името на нашия Господ Исус Христос. Славата отдам на Тебе. Амин. И амин. Амин. Значи, олдът те мали пала, олдът те мали пен. Амин. Знам, че удел се венгри, амен. Амин. Знам, че таджи не кае. Амин. Но да се моли. Бог да помогне на всеки един от нас. Амин. След това има да се молим за едно дете, о Великовския, Хордейския, о Нукевския ден. Нали, Хидия? Айде така да се молим, айде така после пак. Не бързаме, нали? Слава на Господа! Ете, ете, че Господ своите си десницата е благославя. Какво е на това прекрасно дете? Красава, хайлулиска, чудесно. Чудесно дете. Айде да се молим за него, а? Айде прострете ръце сега към мен. Алелуя! Отче, и тази вечери ни предоставаме, Боже, малкото велико. Да, Боже. Боже, това, което то опречи в неговото състояние, в тялото му. И ни те молим, Боже, за неговата вътрешност. Боже, ти да го изцелиш. И ни те молим за тази красница, която го спасява. И за представяме на тази красница. Боже, моля те, Господи, да избъднеш всички на това дете. Боже, той да расте мъдрост. Боже, пред човеците, Татко, благославаме го, Господи, Създателю мой, и ние го предоставаме във Твоята свята десница. И ти казваш, оставете да дойдат при мен. И ние ги предоставаме малко ти деца при Тебе. Боже, е това е едно от нашите деца. И ние го предоставаме. Боже, от малък да го употребяваш, Господи, Създателю мой. Благослови го, Боже мой. И това, което прече в неговото състояние. И ни те молим. Дух, душа и тяло. Благослови го. В името на Отца и Сина Святия ни казваме амин. Слава на Господа. Редът на службите ни понеделник, сряда, събота и неделя, както сме тая вечер с Господна вечеря. Нека да дойдем утре. Ние продължаваме нашите лекции за мъжа да говорим. Вярвам, че ще бъдете благословени, когато ми чуваме тези слова, тези благословени слова. Заедно ние да се получаваме, означава, че да растем духовно и да растем телесно, за да можем ние да покажем светостта, чистотата на нашия Господ Исус Христос. Сега нека да пеем една песен, през която да мине и диск с задължите на църквата на Бога. Нека да хвалим хвалението. Защите момент е зарибина, призоту пари ми успуха. Жена вас, кай гаец, а ми ту прегаец. Yeah.
se bir yemine var. Mahufa tutela nefes radina. Oca inanan İsmise bir yemine var. Let us love you now.